Идентичен женски костюм, доброджанска носия. Това е женска празнична носия, автентична и една от най-красивите доброджански носии, наследена от нашите баби и прабаби. Носията е алфатарска, вълнен барес, тъмнозелен или черен, с комплект със сребърна игла и китка, предимно мушкато. На врата нанис от пендари. Така на памучна риза с кенарени ръкави, които завършват с ръчно изплетена дантела. Наичен с вълна червен мантак, обточен с черен гайтан, кадифено кюрче с подплата от агнешка вълна, червена фуста от фин вълнен плат, ръчно нашита престилка тип алфатарска, на краката шити от вълнен плат терлици.